Поредно интервю за западна медия сръбския президент Александър Вучич заявява, че страната му няма интерес от конфликт с Косово. Напрежението между двете съседки ескалира миналата седмица след престрелка, при която загинаха 4 души, 3 от които етнически сърби. И Вучич, и силовия му министър настояват за допълнително разполагане на сили на Кейфор в района. Войска Сърбия смята. Сръбската армия смята, че е полезно да се осигури допълнително присъствие на частите на Кейфор в Косово и Метохия и че това би подобрило поне до известна степен безопасността и сигурността на нашия народ в тези райони. Командващия сръбската армия от своя страна подчерта, че патрулите по граничния район работят с нормален режим. Желим да вас опознам и са тим, да е... В този момент армията на Сърбия разполага с 4500 ангажирани членове в сухопътната зона, които имат възможност да наблюдават, осигуряват и влияят върху състоянието на сигурността в Република Сърбия. Смятам, че е много важно да се знае, че е нормализиран режимът на работа на частите в 5-километровата зона за сигурност по линията с Косово и Метохия. Това означава редовен брой ангажирани единици в сухопътната зона за сигурност. Междувременно правителството в Косово от своя страна многократно предупреди, че Сърбия вероятно се подготвя за война. Президента на Косово Вьоса Османи коментира пред няколко западни издания, че действията на Белград наподобяват тези на Москва преди анексията на Крим.